В последните дни на 2023 година и преди новата година, нова посети и посолството на Украйна, където Анна Карадакова разговаря с посланик Олеся Илашчук. Как Украйна отбеляза Коледа в условията на война и доколко е готова държавата за присъединяването към европейското семейство? Всичко това ще видим сега в интервюто на Анна Карадакова. Thank you for receiving us in the Ukraine embassy. Благодарим ви, че ни посрещнахте в посолството на Украйна в България в тези специални дни от годината. И тъй като краят на 2023 е време за равносметка, позволете ми да започна това интервю с добра новина, а именно една висока оценка за Украйна от Световния дарителски индекс. Именно в Украйна е отчетен най-голям скок на доброволчеството през последната година, особено когато става дума за помощта, която украинците дават на непознати в беда. На какво го отдавате? Права сте. Украйна се е покачила с 13 точки от 2022 година насам и така заема второ място в списъка на Световния дарителски индекс. От началото на годината най-голяма част от даренията са постъпили за нуждите на украинските въоръжени сили, общо около 89%. Има и още две сфери на дарителство. Това са хуманитарните нужди на хората, както и областта на образованието и науката. Светът реагира остро на големите промени. И това е видимо и от цифрите. Например, на 28 август, в деня на обявяването на контранастъплението, даренията бяха 2,5 пъти повече, а освобождаването на нашите безстрашни азовци допълнително засили процеса до 3 пъти. Това не е всичко. Големият ракетен удар на 10 октомври увеличи даренията 7-кратно. Така че надеждата и яростта мотивират украинците да даряват, а доброволците и фондациите успяват да създадат усещането за единство и съпричастност сред дарителите и ги обединяват около тази изключително решаваща и важна цел. Да, ето това е пример за човечност. Не само светът да подаде ръка на хората в Украйна, но и украинците да си помагат в трудностите. Но доброволчеството е една от големите стъпки напред за украинците към Европейския съюз и неговите ценности. Нека припомним на нашите зрители, че през декември европейските лидери дадоха начало на преговорите за присъединяването на Украйна към Европейския съюз. Колко готова според вас е вашата страна за това членство и кога предполагате, че ще бъде направена финалната стъпка? Благодаря ви много за този изключително важен въпрос, защото решението, което беше взето на 14 декември, е много, много ключово. Това е наистина важно историческо решение за Украйна и украинския народ. И на тази дата Европейският съвет официално отвори вратата за членство на Украйна в европейското семейство. Решението на Европейския съвет да започне преговори с Украйна беше приветствано изключително топло от украинците, тъй като това е знак за признание към украинския народ, който много ясно доказа своята европейска природа. С два майдана и с героизма на украинските въоръжени сили. Пътят към това разширяване на Европейския съюз е комбинация както от политически, така и от технически процеси. Така че да, предстои да бъде свършена много работа. Но разбира се, ние сме готови за това. И връщане назад няма. Ще следим с интерес събитията и по тази тема, но сега е време за поздравления. Само след няколко дни затваряме последната страница на важна книга, тази на изминаващата 2023 година, за да можем да отворим следващата. И именно в настоящата последна глава от тази книга всички преживяваме дългочаканите топли семейни празници за Рождество Христово и то с най-близките ни хора. Но докато ние празнуваме, за много хора в родната ви страна дните около Коледа трудно биха могли да бъдат определени като празник. Вие сама го споменахте в нашия предварителен разговор. Украинците все още живеят в истински ужас. Как изглежда Коледа насред война? Ние, украинците, усещаме духа на Коледа и Нова година по различен начин. Мирното небе, близките приятели, любимите ни хора, радостта, семейството – това са най-големите ценности. Трябва да ценим всичко това и да разбираме стойността на живота, както и да го живеем, тук и сега. Ето защо пожелавам на вашите зрители и на всички хора всеки ден от новата година да е изпълнен с мир, с радост, с смях, с просперитет –
и нека тази година води пътя ви към дестинации, за които сте мечтали. Весела Коледа и спокойна Нова година! Merry Christmas and peaceful New Year. Надявам се вашето послание да достигне до сърцето на всеки, който има нужда да чуе тези насърчителни думи, тези пожелания за радост, любов и мир. Всъщност, това са думи, които и украинците в България трябва да чуят. Дано и през следващата година не забравяме, че те все още имат нужда от нашата подкрепа и подадена ръка от хората, които срещат по улиците, които имат това спокойствие и радост в домовете си, но и които разбират, че бежанците от Украина го нямат, далеч от тяхната страна. Какви насърчителни думи, какви пожелания бихте отправили към вашите сънародници, които днес живеят в България? So what would you say to these people? We are very grateful for Bulgaria that treated our Ukrainian people who... Ние сме много благодарни на България за отношението, което демонстрира към нашия украински народ, който трябваше да се премести, знаете, бягайки от агресията, от предизвиканата война срещу Украина. Благодарим за подкрепата, за помощта, за топлите прегръдки. И пожелавам на всички украинци по целия свят следващата година да празнуват Коледа от дома, в Украина, с мир и победа. At home in Ukraine with peace and victory. Благодаря ви много. Надявам се и за вас празниците да са спокойни, топли и мирни. И още веднъж, благодаря, че ни приехте в тези специални последни дни от годината. Дай Боже. Thank you very much. И аз ви благодаря много.